Здравейте, приятели на YouTube! Аз съм Любчо и сега в този клип искам да ви кажа, че превъртях GTI 5 днеска и получихме 17 209 406 долара. И ето, посветих си оръжията, ако виждате. Сега мисля, че в този клип няма да изпълняваме повече мисии. Ще правим, не знам, каквото си искаме. И искам да ви кажа, че докато си играех, намерих екземпляр кола. Да не повярваш. Ето сега ще покажа. Ето само взема такси. Приятел, застой! Имаме много добри спомени. Приятел! Стой, бе! Ето спряхме таксито. People say I'm disgrace to society. Fuck off! Nobody needs to get hurt, alright? Hey, my man, where you going? И ето сега ни откарва към къщи. Ако се няма го зареди. Ето. Даже не се видя, че този пич не ни заведе към дестинацията ни. Сега ще чакаме още време. Ето. Вижте. Приятели на YouTube. Ако този клип ви е харесал, абонирайте се.